Хой, приятели, аз съм Дидори и добре дошли в Пакта! Сезон 3 епизод, не знам кой подред, аз съм Дидори и днес ще е по-кратък епизод. Имам малък план какво да правим в този епизод. Първо ще отидем да видим подаръците на спауна на Елхата, не съм си ги обрал още, исках заедно да ги оберем, да видим какво има. А после ще отидем и ще се енчантим дрехите, защото ми писна да загубвам всичко. Първо обаче трябва да... Тая книга я намерих на стрима, между другото Шарден Спец, ще направим някакъв брутален меч. Искам да се поенчантвам, искам... Разбрах, че има нови... Що няма звуци? Разбрах, че има нови... Ноутбук, джукбук, софт, ко? Няма звук нещо. Алло, алло. Пуснах ми звука. Разбрах, че има нови енчанти. Не знам дали са в тази версия още, така че искам да пробвам няколко пъти да енчантна. Ще взема книги. Но преди това, вече имам литра с мендинг, както знаете... Ми подариха. Да видим първо какво има тук. Видях, че има някакви неща. Pact Mart, Захар и Фойерверки Duration 3. Duration 3, Duration 2 и Duration 1. Така, Pact Mart каталог. Явно някой се направи магазинче за фойерверки. Какво продава в това магазинче? Pact Mart каталог, ракети, бустери. От днес в Pact Mart се предлагат най-новите ракетни бустери. Точно така, Pact Mart предлага различни видове ракети и тяхната цена е Flight Duration, 3 айрона за брой, 4 айрона за брой, 5 айрона за брой, което е доста добра цена, честно да си кажа. Също така пак Марк предлага и специални поръчки и изделия, която цена трябва да бъде предварително уточнена в нашия офис. Адрес Център Спаун, Pact Mart 1, офис 2. Цената подлежи на коментар при големи поръчки. Контакти Физей Турел. Ха, интересно. Много интересно, честно да си кажа. Добре, едно по едно обаче. Едно по едно. Да отидем първо. Чай, сега са 16. Аз имам още диаманти в другото. Да видим с колко диаманта разполагам. Горецното е, че мога да се поправям вече съвсем безплатно и литрата. Но общо взето искам да... А тук имаш някъде ендър чест. Аз нямам ендър чест, нямам нищо, хора. Ще ползвам и на пресли ендър честа. Чай, сега да не се прибия само, че... Един път умрях така на стрим вече. Което беше доста странен начин за умрене. До сега не бях умирал. Така ще се променила. Станала е по-червена, отколкото беше. Така, имаме 24... Тук има ли workbench? 24 материал. Така, правим едни такива. И точно за абсолютно цял сет имам материал. Като имам дори материал и... Ахой на Физе и на Нубе. Защото да поздравим това. Ще трябва само да намеря известен брой книги. За да се енчантна. Това е Sharpness 5, което е супер. Добре, ще направим и това. Макар че аз не виждам защо ми е chestplate. Ще гледам за своя unbreaking и protection на елитрата. Не знам дали protection ще работи, ама ще разберем заедно. Така, сега чай ще трябва обаче да се взема да се освобождая малко място. Да се оставя подаръци. Те. И мисля, тоя shulker box да ме е за подаръци. Ендродовите ми. Тук може да ги оставим Sharpness 5. Тук аз имам хубави Sharpness 3, Sharpness 2, Unbreaking 3. Мога да направя един, що го е добър меч, ако намерим мутен книга. Но просто искам да намеря от някъде един-два стака книги и да поенчантваме малко заедно, да видим дали няма да ми излезе някой от новите енчанти. Един или два нови енчанти има имало и аз дори не ги знам какви са. Напълно не съм наясно какви са енчантите. Търся Елхата, но Елхата нещо е няма. Нито елхата са тука, нито подаръците са тука. Къде е елхата и подаръците? Защо не мога да ги намеря? Следвай стрелките Pact Mart. What? Така, оказа се, че елхата няма вече, понеже 10-9 януаря, нещо такова. Застина пред Таун Хола. Но подаръци са били някъде оставени. Да видим къде са. Там съм. Да видим следвай стрелките Pact Mart. Почнем да проверим Pact Mart. Погледни в ляво. Къде е в ляво? Има в ляво... там горе може би, отгоре. Я да видим. О, много сложна работа. Ох, ще да умра. Тук ли са? Къде е? А защо ми липсват част от шапката? Какво се случва?
Нещо не мога да намеря вляво. Подаръци от Пресли. А. Само. Я да видим. А, това е цялото чест. Само един чест подаръци ли мога? Това подаръци от Пресли. Това ли са? Или други няма? Чакай да видим. Само Пресли ми остава. Аз не успях да оставя подаръци тази година, хора. Много тъжно. Curse of Binding. Ако го сложа, повече никога няма мога да сваля. Best in slot. Айде, байнахме го. Вече не мога да свалим. Това са от Преслав. А другите къде са? Ето да видим книжката, какво пише. Дедача Маяче, пожелавам, че все весели празници с любимите хора, много успехи в лични персонални плани, се надявам, което и да става и както и да се разделят. Кои пъти ще не се разделят, винаги да оставим близки, да можем да шкапаш, скапвам и шкембек, какви работи говори же обратно. Така, си взема кутията обаче, защото тази кутия ще ми е важна, честно да си кажа. А други има ли? А, други подаръци има ли? Или това са? Може би само това са подаръците. Еми, съдба, съдба. Явно не много хора са оставили подаръци. То и аз лично не оставих. Загубиха се в процеса, ясно. Ясно, имало е други подаръци, просто съм се забавил, понеже стримах няколко пъти, не съм записал епизоди и сега реших да запиша епизод и... Ги няма, карай, до година... До година ще гледам по-навреме да вляда да ги обара. Искам да видя тук какво се е случило. Тук не съм довършил отгоре. Ще трябва да намеря още малко така, глина, скоро трябва да почнем вътре строежа. Искам обаче сега тук да оправя мизериите. Защо лагва сервера така? Не мога да разбера. От тази страна може би също трябва да сложим няколко факли, за да не се спамват. А, добре, има факли. Тук някъде имаше още кал. Още някъде имаше кал. Няма кал. Някой ме направи очи на това ли? Ха. Кой ме нарисува очи? Някой ме направи очи на, на снежен човек. Добре, обаче трябва да правим една промяна. Трябва да правим една промяна на тези очи, честно ви кажа. Изчакайте малко сега. Черните очи са окей. Ще ми трябва още малко обаче. Сега ще трябва да направим една промяна. Ще трябва да направим една промяна, защото ще го направим демоничен. Демоничен, само не знам дали имам редстоун. Би трябва да имам редстоун. И съм пълен с една сория, още 8 диаманта. Още 8 диаманта. А, котика, мутика, тук едно, друго, второ, трето. Така ще ми трябва. Така. Така. Някой ми е сложил очи на снежния човек. И има брутален лак нещо сървъра днеска, не мога развръща така. Някакъв брутален лак, колко имам? Значи имам за още едно, две, им трябва да още малко между другото. 12, няма да стигне. Сега ще имам дали ще стигне фактически. Ихе, много пауър дава тая такова. Много пауър дава тая такова, много пауър, много. Сега, не, е това отгоре. Там ли падна? Дай ми го. Така. И тук трябва да оправим, е, няма ми стигне едно. А, може да стигне. Да, точно стигне, супер. Супер, супер. Слагаме червено. Някой ме направи очи. Няма проблем, честно ви кажа. Аз не ми стигна времето да ги сложа него ден. И някой е взел инициативата. Не знам дали са добре поставени, но ще се отдалечим отдалече. Ще бъде като лазерен снежен човек. А, добре са. Добре са, честно да си кажа. Супер е. Супер е. С голям нос, малки очи. Снежният човек е готов. А сега да видим този Пакт Март. И да видим дали евентуално аз имам доста желязо. Може да се накупя малко
малко фойерверки. Надяваме се да има някакви останали, не са ги изкупили. Възможно е всичко да е изкупено. Аз съм почти сигурен, че всичко е изкупено. Какво си ти е? Кой е това? Това е някакъв хак ли е? Някой с лодка така. Интересни неща. Пакт Март. Тук ли се влиза? Къде е ходен на това Пакт Март? А това, що така се отваря и стреля? Как са го докарали това нещо така? А, той е в лодката! Оооо! Това е интересно. Това ли е Пакт Марта? Готини очи. Готини очи. На мен не ми остана време. Така. Чакай да видим сега Пакт Марта. Пакт Марта къде е? Следвай стрелките, имаше. Чакай сега, следвай стрелките. Така, от тук отдолу трябва да минем през този път. Качи се. Добре, качваме се, сигурно са нагоре. Интересно магазин, че трябва да построя някой магазин. Най-отгоре ли са? Така, много малък. Още нагоре ли? Добре, качих се. Така, офис 2, офис 1. Офис 1, в офис 1 няма нищо, само някаква тронна зала. Как направя тронната зала? Шно яко е. Така с картинки, мартинки, кой ли работи? И така да видим, офис 2. Така. Вашата поръчка. Аз съм от най-готвените момчета, откакто ползвам ракети от Pact Mars Steinway. Служете вашата поръчка плюс депозит от 5 диаманта. Няма поръчка, няма нищо. Така. Има Duration 2, Duration 1 и Duration 3 има. Не кради пъти тук, добре. Pact Mars не подкрепя и не поема отговорност за неотговорни летатели и камикадзата. Така, сега. В мене имам 17 арантингата. Вау! О, цена на стак. Цена на стак. Знаете ли какво? Ще взема един стак Fire Duration 2 и ще платя с 17 ингата и една щупена каска. Мисля, че добра такова. Щупената каска, принципно е, тя е наполовина, почти малко по-малко от половината щупена. Тя иска 5, което е 3 ингата, точно за един стак Iron. Точно за един стак Fire 2. Което е супер, благодарим за тези хубави летатели. А сега ще събера малко книги и ще отидем заедно до енда, където ще енчантнем малко неща. И това ще е за този по-кратък епизод. Така че ще се видим ей сега по пътя към недъра, защото е малко объркан, искам да ви го покажа. Така, събрах няколко стака работи и съм готов за направата на още неща. Така, не знам колко книги ще станат, но пофармих малко кожа. 64 книги. Сега да разтоварим нещата, които няма да имам нужда. Те ще имам нужда. Даже ме е свършил лаписа. А, имам още лапис. Ще взема това и ще го ползвам за да складирам книгите фактически. Тук ще са ми книгите, енчантнатите. Да си запазим и тази книга. Така че ще ми е доста полезно да ме е като портативна енчантинг. Ето, виждате ли? Тук ще оставим всички книги, които може да направим едно за които стават и за едно за които не стават, между другото. Даже така ще направя. Аз си имам едно в мен. Ще го прекръстим. Ще ги прекръстим и двете. Едната ще се казва Enchanting Good. А другата ще се казва Enchanting Bad. Кое ще рече, че в едната ще слагаме хубава енчанти, другата ще слагаме слаби енчанти. Така ще имаме доста повече място. Така е в Enchanting Good, ще държим. Чай сега какво натка Looting 2, това е Enchanting Good според мен. Според мен Enchanting Good. В Enchanting Good ще държим книгите и лаписите за този етап и те неща, които ще използвам да се енчантна. И нека да отидем към недъра. Така ще ми спести толкова много място. Това е само какво друго да оставя. Седло, което ще ползвам, да се фаним конче. Вихрогонче и подобни работи. Лутинг 2 меча ми, който е супер мизерен. Не пречи. Така, нещо друго. Не е так. Те всичките неща ги намерихме на стрим. На стром. Блях хардът е. И сега ще видите къде се намира
Енда. Аз мога да мина от тук. Аз имам портал. Кеф ме магазинчето обаче на Фидето. Бих го ползвал по-често. Особено като ходя да фармя, ще събирам абсолютно всичкия айрон, който имам. И да видим сега. Беше ми обяснено, че енд портала е след портала на Шугуна. Така че мисля, че трябва да се каже, че е в тази, в онази посока. Почти съм сигурен, не съм на 100% обаче. Нека да видим малко дали съм прав. Защото имам спомня, че беше на тая страна. Но може да се бъркам. Сега тук се разделя, тук има още път за нагоре. Не е тук със сигурност. Не е тук. 100% не е тук, може би от другата страна. Само, между другото има много яки трикове с тези крила. Би трябвало да някой ден да мога да, да ви ги покажа. Ай, на там е, на там е енда. На тук е енда, 100%. Почти си съм сигурен, че на тук е енда, ли? Защото е възможно съм се объркал. О, не е на тук е енда. Фак! Намерихме на Шугуна портала. Това е на Никича за тези, които не знаят. Grand Master, Шугун Мастър. Шугуницата, голямата шугунищевица. И шугунката, батки, знаете, че той е много опасен и трябва да се зарежда с него. Той е от хората, дето са опасни и много отмъщават. Така че сега съм приятел този шугун, ще видим дали в даден момент няма да направим някаква свада, да му оберем съкровището, понеже знам, че шугуните са доста богати хора. И е възможно да го плячкосаме и да видим в кой епизод ще е. Може да е в следващия, може да е в последващия. Ако шугуна гледа този епизод, да се направи на... Че не е чул, но може да му изчезнат съкровищата. О, този го погледнах без да искам. Ева ме. О, е смешно плясник. Трепери, трепери. Знаеш какво ще се случи, нали, зато и трепериш те. Аре, умре ли? Ще умреш ли днес? Умря. Ух, то сме тумна леко, добре. Отиваме към Enchant Place-а. И много се надявам наистина да ми излезе някой готин енчант. Искам 3 енчанта със сигурност. Искам да сложа Unbreaking 3 на крилата и Protection 4. Не знам, пишете ми в коментар дали аз не знам фактически дали Protection 4 влияе на елитрата, но ако влияе ще е супер, така че се чупят, ще ми дават поне малко Protection. Знам, че Unbreaking със сигурност работи. И вижте, те почнаха да се чупят, обаче като вземе експеринс се самопоправят, което е супер яко. И друго, кое е мога да сложа на елитра, може би Торнс, но не мисля, че се струва. Мисля, че даже е лошо, защото с Торнс се чупи в пъти по-бавно. Те ли е по-бързо, иска така, не е по-бавно. Сега тук трябва... нямах ли железен? Цялата стая, сега си оставих цялото желязо. Еми ще ги дункам с ръка или ще направим един каменен. Какъв каменен, аз дори дърво нямам в мене. Винаги едно е също хора. Ще ги дункам с този лутинг меча, явно. Имам бе, ето ги. Така, шарфен стри, нокбак, файер аспект. Няма да ползвам този хубав меч, дед мога да се изнява стане лутинг 3 шарпнес 5. И сега да си оставим тук двете временни. Теп. И теп. Така. Това са ми bad enchanti, това са ми good enchanti. Ти ще ми трябваш, ти ще ми трябва ти супер много левеле. И да видим първо дали може да енчантим нещо с хубаво. И това е Breaking 3. Fire Protection, книгата е много важна да се погледне, Sharpness 3 не е хубаво, Fire Protection не е хубаво, и Unbreaking 3 не е хубаво. Следователно слагаме един чант и пак проверяем, Sharpness 4 е добре, аз съм Sharpness, Fire Protection, Fire Protection, Protection 4, добре, значи събираме за бутуши. И хора, след една стабилна фармена сесия, реших да събера малко повече левели и да енчантваме, да не се бавим постоянно. Супер много време стоях тук между другото и сега е крайно време да видим какво ще ни се падне. Едно по едно нещата. Тук ме... той трябва да е в едно от тези двете. Да, тук е супер. Мислих, че винаги имам навика да го изхвърлям на земята. Така, почваме с Sharpness, не Sharpness 4, ми Protection 4. Devstrider 3, Protection 4, Unbreaking 3, супер! Супер, сега ми трябва само Feather Falling 4. Търсим Power 4 за лък. Аз се загубих лъковете, може и да видим Power Efficiency 4 също е добре, но Power 4 за лък. Power 4, Unbreaking 3, Looting 2, това е невероятно. Power 3 не ми трябва, Unbreaking 3 не ми трябва, Unbreaking 3 не ми трябва, Unbreaking 3. Така, енчантваме ми левел 1 следователно и пак проверяваме. Power 4 втори път, да направим Power 5, добре. Ще направим Power 5.
Unbreaking 3, супер. Power 4, стига с този Power 4 вече. Стига с този Power 4. Efficiency 4, кирка Unbreaking 3, много добре. Панталони Unbreaking 3, не. Efficiency 3, не. Какво друго може да... Може още нещо ми липсва? Каска. Unbreak... Ще ми харесва така. Sweeping Catch! Какво, какво, какво? Sweeping Catch! Идея си нямам какво е това. Smite 4. Smite 4 не ми трябва. Fire Protection 4 не ми трябва. Unbreaking 3 не ми трябва. Така. Още един Unbreaking 3 ще вземем. Unbreaking... Защото Unbreaking-ите са доста силни. Искам Protection... Tons... Sharpness. Нищо хубаво. Sharpness. Стига, ре. Respiration 3. Много тъпа каска стана. Unbreaking 3. Знаех си, че не трябва да го правя, е. Ей, защо обърках така? Трябваше на Protection 4 да го направя. Сега ще трябва да се направя... Къде ми са диамантите? Едни нови панталони, защото те за нищо не стават. Те за нищо не стават. Fire Protection 4, така. И левелите взеха да свършват. Efficiency 4 ще си направим да стане Efficiency 5. Така, искам Protection 4, но доста трудно. Efficiency 4. Power 3. Unbreaking 3. И хора, мисля да пофармя още малко и да завършим сесията. Защото... А, чакай, може сега да се разтварям. Това са лоши енчант. Sweeping, Efficiency, Sharpness, Sharpness. Power 1. Тези са хубави. Фактически. Sharpness 5, Unbreaking 3, Unbreaking 3. Така. Какво мога да енчант на Power 3? Защото не е хубаво. Unbreaking 3 не е хубаво. И какво друго? Нямах ли още нещо? Каската ми стана много кофти. Каската ще я съединим с Unbreaking 3. Еми нищо хубаво няма, честно да си кажа. Нещо хубаво с няма Smite 4. Ще поглеждаме за това за Protection 4, но... За сега... Няма как. Ето Protection 4, супер, значи. Ударим два пъти. Да енчантвен тук. Енчантвенто все по-добре и по-добре го прави, честно да си кажа, но... Дали ще мога да намеря книга изобщо с Protection 4? И с Protection 3, ако намеря, също бих я взел. Да видим какво ще се падне друго, освен Protection 4. Unbreaking 3. Чудесно. Чудесно. Ботушките да сложим. И какво остана? Silk Touch! Yes! Ами хора, мисля това да е всичко за тази сесия. Мисля само преди това да си сложа Unbreaking 3. Кихнаха до мене, случват се такива работи. Unbreaking 3. Вече доста по-малко ще се чупят. И мисля останалото вече да го направим на оф камера. И за следващия епизод да ви покажа апгрейдните неща на максимум. Надявам се епизодът да ви е харесал. И това щракане да не ви е дразнило много. Аз бях Диоди. Нямаше ми ги всичките подаръци, което е малко тъжно, но до година ще избързам. Просто ще си ги взема веднага на деня. Няма да останам да чакам. И до следващия път. Ахой!